Здравейте, приятели! Аз съм Аверен Олан и днес ще ви представя поредния епизод от поредицата Аверен Олан Dragon Tech Studio Let's Play Minecraft. Малко така позабравих за какво щяхме да говорим. Така, какво мисля да правим днес? Днес мисля първо да направим един нещо като път между двете къщички, който се простира от там на сам, като първо ще покажа какъв прогрес постигнах до момента с къщата, тъй като добавих доста промени естетически и функционални, и доста честове и фурни крафнах. Още е доста интересни неща. Опа. Така. Нещо малко лаги, не мога да разбера защо. Но това не е чак такъв проблем. Така, малко. Даже сак. Имам виждане Quick Pro. Повече ми трябва папам кадърка, но няма значение. Така. Обзето къщата вече модернизирах, направих някои неща, добавих толкова много фурни. Изглежда доста интересно като цяло. Особено са тия честове, които добавих доста кол, майнах бая. Друго, тук добавих прозорци. Тук панорамна гледка. Също е и горе, който принципно ще се минава от тук. Тук модернизирах малко тераста. Добавих доста естетически, два съндъка. Тук ще ви донесем леглото. Тук ще ви държим. Малко не е странно с този филтър вил, но все пак. Така. Това е другия панорамен прозорец. Тук добавих факелите пак по същия начин като долу, през две блокчета, добавих този chest room, който е доста интересно замислен и ми е интересно работа ще върше. Ако не върши хубава работа, може да го заменим, ще видим как ще изглежда. На мен хареса доста добре как става. Опа, вече почвам да се бъркам. Така, може да се минава или от тук, както се вижда chest room-а, или от тук. Направих ето и тук да е малко по-разчупено, като трябва да дали имам още дълги дъски. И цак. Значи някъде тук се спаше. Не. Следващото. Не, за друго просто се получава естетически по-готино е така от тук насам и от тук насам. И отвънка къщата също, да, добавих тези неща. Отвънка също къщата гледа доста добре. Ето от тази страна. Още ми дълпа от кадрите последно време. Не знам заради какво е. От тази страна. Ето тук. Да, тук трябва да се отдалича, за да покажа как е отзад. Така. И така изглежда отзад и отстрани. Доста интересно. Особено с това, с това. Още като цяло, според мен се получи доста добре. Тук стълбичките, които добави в предния епизод. И като цяло има още бая работа. Но няма как. Трябва всичко да го правим. Сега очите ми могат да пресвикнат към много поле на виждане. Малко е странно. Така. Сега първо трябва да пробвам как се чува звука, тъй като това е професионален микрофон, който нямаш как да закача доскоро поради различни проблеми с лаптопа ми. И така. Опа. И така. Порових всичко, би трябвало да е точно. Намалих малко децибелите, че имаш някакъв много гаден статичен шум, който се опитвам да премахна в постпродукцията. Ако има финалния клип, много се извинявам, тъй като съм малко нов с огледеното аудио, така да се нарече. Общо дето, какво ще правим днес?
Ще изядем една риба. А през това време ще опия малко сок. Надявам се и вие да имате чипсче, бирбичка, малко така, нещо за пиване да хапне и да взявате с кеф този епизод. Така, първо ще ги смениме и тези и направим да бъдат от камък. Хей, вече почваме да расте трева. Браво, браво. Така, тук трябва да бъде с едно ниво по-надолу. Так. Так. Същата работа и тук надолу. Всичко с едно ниво надолу. Направо трябва така да ги точно като стълбички. Тъй като мисля после да слагам стълбички. Да, слагаме доста си също. Аз мисля, че така се получи доста добре. И от тук пак отдолу. Скоро ще ми свърши лопатата. Пак. Не че имам много кълдъръм. Но все пак. Обзето, скоро трябва да се върнем да направим нова лопата. И да вземем някои неща от честа. Да можем вече да ги носим в новата къща. Тъй като трябва да се преместим все пак. Някак. Опа, аз къде тивам. Нищо, ще убера това дърво. Трябва да намерим и малко кристалеха от тези семена. Мисля, колко семена съм събрал. Кристалеха, как се казваха. Sugar canes, мисля, че бяха на английски. На български няма никаква идея как ги водят. Но така, какво ще направим? Да, ще дадем главно малко кълдърам. Това въвеждато ще го запазим. Бойцата ще сложим тук. Стрелите не са, мисля, че бяха тук. Така, това е суровото въвеждато. Това е от мапара, което ще добавим вече тук към Ender Pearl-та, към Рута. Тук е малко камък, който бях спекал. Той няма да трябва за момента. Но ще взема другите неща. Цак, цак. Разрешите. Да можем да почнем да ги подреждаме. Имам кълдърм. Да. Пръст. Докато дървесина за сега. И костите няма да ми трябват. Ще ми трябва само малко желязо. Точно 30 ще ми стигнат. Не, лопатата беше едно. Така че едно ще ми е достатъчно. Обаче ще ми... аз мога бъчки, да? Цак, цак. Можете бъчки. Саме сопите тук. Цак. Що пък? Не направим още една лопата. Тъй-тъй имаме достатъчно пръчки. А пък сега ще идва доста копане. Оп, тя да ги върнем тук. И така, да продължим малко напред с пътеката. Между другото, забелязах, че като натиснеш два пъти W и почнеш да скачаш, се предвижваш бая бързо. Оп. Доста по-бързо, отколкото обикновено, тъй като това разстояние не убива. Тези вещи ги върнем тук. Така, с лопатката. Продължим пътеката малко напред. Тук ето стигне. Тъй като вече почна да се извечерява. Не, тук ще го продължим нагоре. Това ще го измислим по някакъв начин. Сега ще снимем само оригиналните блокове. Тук
Така. Да, мисля, че доста добре се получава. Малко тъмничко става. Вече се чуят зомбита. Да, забравих най-важния елемент, който е леглото. Но няма значение. О, ти е вярно, че ги изчупих. Защото ми го направя с бутони, но да, това ми е по-удобно. Така, първо да си направим тия стараха стълбички, нали? О, yes. Колко е камъни? Направим малко стълбички. Абе, драги. Така. Малко се обезвинявам, което е странно. Ами, доскоро боледувах от гърло, така че... А, кой чест? Нека бъде този. Тие ще бъдат тези ганки. Ще правим през едно. Така, цялото. Дъблото. Така, мрез, виданка, черен. Така. Това са тиквините семена, да. Бегла да бере тиква. Не са обикновените. Не ще ми местата. Так, ета долу. Да има някаква подреденост, защото... А, да, убих един лучар. А, да има някаква подреденост, защото все пак. Трябва да видя дали имам факли. Да, естествено имам 4. Въобще, както винаги се подготвям за епизода доста куцо. Така, как съм го измислил? Цак. Тук цак. Мисля, че те не ставаше. Там няма да ми стигна стълбите. Да. Перфектно. Така, супер да е. Ще трябва да подава. Малко. И малко осветление на хода трябва да добавя. Добавя разнородност. Сега му уражаваме с меча и газ до другата къщичка. Докато някои от тия неща и не е ханало. Лоп, лоп. Ехе, тук са събрали парти си правят. Надявам се с новия микрофон всичко да се чува по-добре. Не знам как ще е. О, това лък е доста добре. Трябва да погледна някъде лък. А, да. Трябва от тези два лъка, даже три, би трябвало да стане по-хубав лък. И за мен е направо перфектен. Ще използвам този. Да, стана отлично. С едно число. Вече нямам достатъчно пайжена, за да си направя друг. Но все пак. И къде ми изчезна сока? Ох, това да говориш, изисква доста вода. Не знам колко дълъг стане този епизод. Честно казано, нямам да гледам краса. Но да вземем най-важното. Живота е в нас. Нещо, което ви вземе е дървесината. Тук са някаква дървесина. Където стълби. Кацева. Този картоф ще го оставя. Този хляб ще го оставя. Тая е глина. Лашката кожа. Бомбиела. И ще има колкото се може повече дървесина. Тая е глина, така. Да добавим. Мисля, че просто да се навява, затова ще взема оставащото стъкло. И кълбарам. Така. Я. Бая разходки ще са нужни, докато напълня. Какво стопание.
Allez, viens, il dirait, viens. Là, il est tout là. Tout cas, c'est écrit. Nos ennemis sont de la lumière. Toi, ce qui est écrit, il est en tête. C'est écrit, je vous tue. Vous verrez, quand vous serez du bon vieux, My Science. Vous rêvez. Comment on est là? Oui, ça a l'air littéral. Dans tous les cas, les liens des noms du socle. C'est caché pour aujourd'hui. Il y a quand même touché à ce qu'on et non en dehors. Hop, pack. Malek au coup de sofa. Là, là j'ai. Celui-ci là. Là, quand même, ça me écologie. Là, c'est à peu près que ça prend un peu comme ça. Là, j'ai des images. И направим получение до това. Но да изядем друга риба. Да, приятели, не знам как става тази серия. Но мен като цяло ми харесва. А и това време не бях цъкал Майнкрафт, така че беше хубаво и си спомних. Добрите стари времена, в които по цели нощи и по цели дни се цъка Майнкрафт безразборно. Оп. Така. Как и да е. Така, така, така. Обаче, това направихме за сапинги, това направихме за семена. И тук отдолу ще положим дървото. Това е смърч. И това е смърч. Това не е смърч, това е дъп. Добре. Мъртва. Дъбва. Добре. Мърч. И белата преза. Пръст. Това е дъб. Да бъде топола. А да, и така цялата дървесина. Те ще ви държа така. А остане ще сложа. Това е дъб. Това е дъбовите дъски. Дъбови дъски. Дъбови дъски. Дъбови стъпала. И общо всичко дъбше тук. Тези двете, тези двете. Даже три. И така да имам. Ще има някакво. А това са брезовите дъски. От локация за дали се още нещо нямам. Това да слагам и кълда на мла. Може. Опа. Така. Така ще да сложа. Има тук да за камък, както и няма да сложа батерия за пръст. Така, нека ви сложим стъклото, което ще бъде тук. Даже плохо, защото не е така. И пясък, и камън, и всякакви такива други глупости ще бъдат там. Тук има още не стак пръст. С пътеката да продължим малко по-напред. Като цяло този епизод не съм го планирал въобще и не знам какво ще излезе. Ах, кой ти стълби. Така. Значи цялата серия в взето ще бъде с доста малко прогрес. Тъй като това са съвсем тривиални неща, през които трябва да се мине, но няма как. Няма как да минем без тях. Все пак трябва всичко да бъде естетически добре погледнато. И да имаме някакъв супер готин път до вкъщи децевика. Поради тая причина бая лопати ще трябва да щупим някак. Тук е тази трева, какво прави? Защо да сте тук избърваме да го? Няма значение. Това ще съберем бая пръст.
Така, мисля, че няма да има нужда да сега се слива с едно ниво. Само това лека удара, но много малко изглежда. Да се надявам да ми стигне поне за тая пътечка. Която си мисля, че така два блока white е доста like, да ми стигна. Няма значение. Което си мисля, че два блока white е доста добре. Там ще го прекарам още на ниво надолу. Да. И тук ще пуснем една склон към къщата. Обзето съм го измислил добре, да как ще изгледа. Но едно да го измислиш, друго е да го направиш. От към няма леглото, нали? Sometimes. Адезита няма така. Кълзарам. Вид. А, бредите си съм изтърнал. Всичката пръст. Други табелките. Дървета. Глупо се говоря. Деца, много така. Глупости. А, бързовите дъски, пак няма място за тях. Добре, ще го оставим. И пак не оставих леглото. Of course. Дали, все пак това са вас. И като цяло, на мен много ми хареса как става самата серия. Като по серия имам предвид... как да го кажа? Имам предвид самото... Айде, отпадка имам. Обзето по серия имам предвид самата поредица. Ако не по-почне... Оф, то пак не съм го свалил много надолу. Няма значение. И да се скачвам отгоре. Вижте, важното е, че с тая поредица ще се добия с много дърт. Както гледам, всичко е дърт. Дърт малафака. Много дърт. А дали е млад? Опита в задачата. И като изключим супер тъпите шеги. Опцията, пътечката става доста добре. Random факт appears. Не да продължим до и тук. Някакъв по-завършен вид. И общото целият път, докато отидем, върнем се. Бая ще можем да довършим тази пътечка. Защото бая неща имам на нося. Така. Тук беше дървото. Другото дъски. Абе. Тъй. Не ся. Първо ще има те. Как направят те? Да. Тие стаква ще ги поразделя така. Не се чето това стакна си. И да може все пак да има такова заето място. За всичките глупости. Да може като тръгна да ги прибирам. Да не се получават такива неща. Мисля, едното да скача в мястото на другото. Защото супер много ме дразни това. Супер дразнищо е. Не, че тук няма свободно място. Но все пак. Така. Другото. Ето. Гриждаш си ги едно. Така. Деца вика се така сме. И... така... малко... оба... сега... ритуала! Слагане на леглото! Ритуала! Къпо! Нам... доста... не се умре случиш. Няма ниво. Тук ще не бяха писан деци бутоки. Като ще държа оръжията и инструменти и така нататък. Видях, че имам още бързи дъски. Така че... това е камък. Сложим е така един ред с камък. Никъл да не... да, не те ще го запълним.
каквото и само едничко останало язика, ама не. Та защо... Защо не са... Трябва да помня всичко. Да, всичко ще е подърнено. Тук сте такова глупости. Але първият малкият чест. Първият малък чест ще отпълнят с всякакви дропнати айтеми от разни животни. Той е гранит. Това чуете лиски. Да. И така, приятели, остава последното нещо. Да наименуваме този чест с храната. Храна. Да, картофи, мартофи. Сурова самга. Това ще е първо нещо, което ще изпечем в новите фурни. Ами не, аре, ще взявим тъй. То пък тъй въобще нищо не дава. Фак. Добре, да покажа докъде стигнах. Тук го направих този път. Малко по-бързо да се придвижим. Има някакъв лак или поне аз така го усещам, изведнъж както за 60 кадъра ми дава 30, после пак 60 и 30. Не мога да разбера защо остате. Сега съм направил доста циганско с тия факли по самия. Добре, може като павах или една, какво го наречем. Тук реших да бъде ферма. Ще я направим. Ще я оправим децедика. Така, тук тия печки ще ги оставя. Аз не знам за какво ще ги оставя, ама да има печки. И в следващия епизод ще го пипна. Всичко ще го направя на едно ниво. Или може би това ще го разрасна на повече. Знам, че ще видя, това ще бъде нещо като антре, може би ще дръпна тази стена. Абе, ще видя как ще го направя. Това ще бъде следващия билд. Обзето, тук по този скоростния път, по който тук ще си дава заедно с тези дървета. Тук ще бъде къщичката, където всеки ден ще ходим. И да, според мен до момента става доста готино, тъй като да, тук с фурничките, да, между другото вземи някакво стака кола даже, но не е само един. Так, трябва да го напълним. И да го прозърдим. Всяка печка да има по един стака кола. Т.е. камен бъдища. Даже направо ще ги направите по 32, защото освен, че вече няма да стигна. Така, тук има, тук няма. Тук има, тук няма. Тук има, тук няма. Цак. Опа. Тук има, тук има, тук няма. Тук има. Тук има. Так. Да, аз мислех, че имам супер много стакове, нали? Залъгваш мощно. Така. Съдвим. Има. Тук има. Тук. Това явно останало само тия последните две. Много толкова ще пека, но все пак не има там. Опадахме точно 3 стака от 20 лирия. Какво си говорим? И общо дето за тази серия ми се е това. Надявам се епизодът да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се за канала. Ето както слоих тук табелките. Така,
че харесайте, абонирайте се за канала, добавете в любими видеото и абсолютно всичко, което сетите. И ще се видим в следващия епизод. Само да покажа тук, може Redstone-а. Опа. И както и прилежащото желязо. Мисля, че има и фанта някъде, на фак. Говорил съм го. Да. Както и да е. Да, това беше от мен. Аз бях Dragon Tech Studio. Това бяхте вие, моята аудитория. И ви пожелавам всичко най-добро. Виждане.